Дрес-код безкомпромисно. Правилата за обличане са нещо, което ние трябва да спазваме неизменно. В по-голямата си част ние сме общо взето невежи за правилата на обличане, просто защото нямаме тази култура. Ако вие работите в една бизнес среда и имате за цел да представите даден продукт на дадена публика, много хора правят грешката да станат център те на самото внимание, т.е. да се облекат прекалено добре, прекалено лъскаво и да привличат вниманието върху себе си. Това е така нещо, което се случва в България. Бизнес кода и етикета в случая е отражение на това върху кого искаш да привлечеш вниманието. Тоест един изискан, но изчистен вид на всеки един човек би му помогнал много повече да привлече вниманието на хората върху това, което казва и показва, отколкото върху самия него. Безкомпромисният дрес-код започва отвътре. Когато човек вътрешно е уверен, който знае какво прави и защо го прави, и иска да знае кой какъв иска да бъде. Тоест, ако ви искате да се представите като най-добрия търговец, представете си как изглежда най-добрият търговец във вашата индустрия. Потърсете такива. След което направете този дрес-код, който да е адекватен за средата ви. Виждали сме хора, които в бизнеса или на сцената или където и да са прекалено устросани. Прекалено много са вложили в дрес-кода си. Това показва, че те всъщност вътрешно нямат увереност към самите себе си, нямат отношение към самите себе си. Докато един човек, който съвсем комфортно се чувства в дрехите си, т.е. те са в хармония с средата, в хармония с неговото душевно равновесие, неговата увереност, не е необходимо да влага в много скъпи дрехи и в много скъпи неща, за да изглежда перфектно. Да си бизнес дама на годината за мен е така огромно удоволствие и уважение към успеха. Аз уважавам тази награда, защото тя почита успелите хора. Това, на което съм посветила живота си, е да помагам на хората да постигнат успех. Дрехите за себе си ги подбирам, общо взето имам така собствен почерк и стил, като се опитвам да вляза в средата, т.е. винаги да съм общо взето бизнес облекло, костюм, пола, така или рокля, но винаги държа в облеклото си да има нещо интересно и нещо забавно, защото това изразява самата мен. Аз съм така доста отворен, доста весел човек и това по някакъв начин се предава и на другите чрез облеклото.